Така, трябва да отидем там при бестито ми, влог. Тук се легавим малко, защото стигнахме една до друга. Като стигнем една до друга, се легавим като свине. Така, не ни събирайте двете, защото в сериозни ситуации най-много може просто да се изхилите. Така, тук правим нещо. Показваме си чанчите. Вижте нейната. Така. В момента не знам какво правим. Снимам я как си кара колелото. Не досега такова. Не казвай нищо малко. Така, отиваме към центърът. Тук някаква кола минава. Така. Тук не знам какво правя аз. Тук е малко рекламно лице на Ецо Неделев. Така, тук снимам как върви. И аз се снимам как върва. Така, отиваме към центърът. Тамка има някакво... Тамка е място, където се снима. Така, това куче го игнорираме. Тамка е бимчо-бемката. Така, игнорирайте звуците отстрани. Ето я педушката площадка, на която снимаме. Ето люлката още седи така. Така, стигнахме най-сетне. Така, не знам какво правим тук, обаче просто решихме да излезнем да си снимаме влог. Така, тя влиза. Сега ще я гримирам и обаче трябва да я убеда. Така, тук снима съобщение за гаджето й. Тук си показвам гримовете. Тя прави нещо, удри си главата. Тихо, така, тя казва нещо, обаче ние не чуваме какво. Игнорирайте този звук. Това се не удара. Тук говорим нещо двете, някаква наша тайна, не знам. Стих са какво говорим тук. Така, йо! Някаква муха мина през нас. Нема! Къшо тук, така. Прасолини мусаки. Педераслини. Педераслини. Янки патрес. На майка ти газолини. Така, тук я убеждавам да я гримирам. Тече рядко дрисолини.